Притесняват се миличките заради това, че аз това им казвам, тия те сте най-отдолу, вие сте най-добре, защото най-много там е запазена човечността. Да. И именно защото сте най-отдолу, ръка за ръка можем нещата, напомняйки си един на други. Само така ще кажем, че се грижим и за себе си, за ближните, защото аз като го осъзнах преди години, още преди първото ми раждане, осъзнах, че аз трябва да подготвя за това дете, щом за мен не са подготвили мама и тати, аз като го осъзнавам, аз трябва да го подготвя. И затова той дете го избрах и проговорихме нещата. Не е така титери-битери да заченеме и да сме поредните. Предварително се изговорили нещата с него. Да, ръка за ръка, правим ги, а не чак след това. Добре, аз да си гарантирам, че имам там човек, който наистина седи. И той какво се оказва? Поредния лъжец. И той се оказва поредния страхливец, поредната марионетчица, дето титери-битери, върти го, сучи го години наред. Само секунда, Белград, тук вляво, някъде отзад, вляво и вдясно, да. Вие сега тук в Пловдив ли сте вече, или? Сега съм в Пловдив, но днес заминавам, чакам на хора, защото пак ни притиска делото с марионетчици. Да. Това не се трае, просто гнусни подни игрички. Отивам към едно село, към Плевен. Запишете си, моля ви, телефона ми, ако искате. Да. Споделите човечно. Абсолютно. Къде що се? Това е единството. Просто Абсолютно, човек да. на човека, От тук ли? който си вземе. Тук сме, да. Който си вземе. Който се вие носа, Да. той се замина. Да. Просто Да. никой Между не го другото, е карал. много ви се радвам. Жена ми ви така ви подкрепя. Радвам се, че има и вас, защото това е единствената сила, както знаем. Защото иначе ни изсмуква онова силата и ставаме тъжни, че няма с кого именно човечно да се комуникира. Всеки, той е разединителен, разединени, насъскани и всеки се чувства сам. Това ли беше Белград? Който си е запазил. Или другата? Надясно ме бяха тук или... Това ли е или другата? Не е това Белград. Другата трябва да е Белград. Не е това Белград. Или тук да дясно вляво, или още напред дясно. Мисля, че това беше последното. Искате ли да ми кажете телефона? Да, с удоволствие. Кажете. 0879 92 42 28. Георги. Добре, звъня. Това е Мария Кюри. Белград, коя беше? Значи от тук... Не, наляво сме, извинявам се. Наляво, ма тя е еднопосочна. И така ли се Сега случи? от тук трябва, да. Трябваше да... Ето звъня ви. Да, ще го запиша. Георги. Как беше вашето име, извиня? Галя, да. Ако нещо ви потребвам, за каквото и да е... Ще звънна. Мисля, че е тази, нали? Да, тук сме само назад сме, извинявам се, забравих да погледна на време, много се извинявам задната част. Сега тук само някой да не дойде. Назад сме, там малко след табелката. Звънна ви. Да, сега ще го запиша, да. Каквото можем човечно да се помагаме. Да. Важното е бързо да се разпространява, постоянстване, защото и да се увеличаваме, защото това гази, виждате какво прави. Опитва се сега пак да ни натисне с малкия вас ви натиска постоянно. Виждате, постоянно, да. Той изяжда живот всяка една секунда от цялата планета, от всичко. Той затова са мързотията, почната, смъртта. Ние сме дарени с вечните тела. Сме дарени с вечните. И не го научаваме за тази тегоба надолу, само да гледаме и да се гърчиме. Да не видим или вика спокойно, ще те гърчим спокойно. И ще те другирам с моите хапчета. Не, това е деволизъм. Открито се насочи. Колко ви дължа? 6,40. Аз ще ви дам и багажа. Открит се насочен. Аз не знаех като малка, знаете, тази информация от масово се крие, но той го крие, прави всичко за го крие. Но... Много ми е тежка тази тема. Пази душата и отваря очите, разбира се. Да. Той научава. Да, абсолютно е така. Така е, да.